И здравейте хора, аз съм Smite Gaming и в момента, може би се чудите къде се намираме. В момента сме в легендата. По-скоро Legendary PvP. И да, не мога мина. Ще направим някъде холм, имам тук някакви дървенца, мравенца, така. За начало малко дърт. Съжалявам, че не почнах от спаун, защото това е някъде на 3000 блока някъде от спаун. Просто пече на много. И в момента да, нали ви казах, играем в Legendary PvP и тук това е новата им поредица. Не знам дали ви харесва, Пишете в коментарите дали да продължавам. Аз писах на онъра по скайп. То по някое време може да го изпише в чата. IP нали ще има в описанието на клипа. За тези, които се интересуват за сървъра. Ако има някакви, които играят в сървъра и които са редовни примерно, могат да ме видят, защото аз съм с ник ето така. Ето това ми е ника на мене, xdarkil. И защото има яко скинче. И нарочно съм взел точно този. Иначе аз бях регистриран с едно име Smite Gaming. Това име вече няма да игра с него, защото не ме радва нещо. Нещо не ме радва. И затова не знам какви координати от тук ще го правя. Като за начало няма да си правя някакво бати голямото. 1, 2, 3, 4. Добре, 4. Абе, това е така ще го се пуша. Тай. Но така има някакъв флаг. Това сервер е много як. Мен много ме радва. Има много яки китове, които не са примерно да започвате с някакъв дъмасет или нещо такова. Това са си нормални работи. И сега аз на евентите понякога мога да снимам на тях, не знам. Ще видя как ще станат работите. Искам да се направя един така един двоен чест, в който за сега ще оставяме работите. Тук има някакви прости, нали, от китове митове. Кола ще си го вземем и така. Сега ще направим малко торчове. Да се гледа малко. Легендата е тук. Торчовете е тук. И продължаваме да копаем. На мен в момента ми върви с 30 фопаса. Без майта. Защото компютърът ми е недостатъчно силен да снима на 60 FPS в видеа с Fraps. Сега първо в коментарите могат да напишат. Аз като снимам ми върви с 150 FPS. Аз не искам да ми върви много добре, защото мога да кажа един човек, където ми върви перфектно. По-скоро двама човека. Където им върви перфектно, даже не им сече играта. Тези са Никича 1.
и Naro MC. Това са просто, според мен, едни много добри ютубъри, които имат хубави компютри и им върви прекрасно. Гледал съм им няколко клипчета, някъде към 10 клипчета на всеки. Върви им перфектно. Сега искам да направя нещо подобие като на Chessturm, а няма да се получи явно. Тъй. Ой, бах ти лага, брат. Нямам такова, значи си правя каменни кирки. Така. Ей, това ще придобия някакво. Значи тук е 1, 2, 1, 2. Така е 1, 2. Добре, нещо готино стана. Сега ще трябва обаче или да търсим Obsidian или нещо такова, или Bedrock. За сега че ще направя честовете. По-скоро да разграничават нещо. И накрая другите китове ще взимаме. Така, 8 честа. Значи тук 1, 2. 1, 2. Ще направим един фърнес. Е, така някак да разграничаваме. Тук 1, 2, 1, 2, 1, 2. Абе, за сега ще се получи нещо горе-долу добре. То в средата сега ще оставяме тук айтемите. Добре, можем да си спалнем даже и конче, но Villager, Chicken, Pig, Sheep, Go. Аз нямам на кон ли бе? Ето имаме кон. Ще спалнем един Villager, който ако има яки трейд, можем да го използваме. Това е съвсем пипър. Как ми обикали с холма. Кажи гей, бе. Гей! Майка ти. Ай, ще му фърнем една. Има и чикени. Ако нямате храна, търсете чикен фрейм. Търсете чикени. Този вилиджер е много красавен. Ела тук, момиченце, не се страхувай. Значи той ще падне тук. Ти ще дойдеш. Ти ще дойдеш! Точно така. Ще го затворим с дърт. Да знаем, че е той. Тук е моя вилиджер, да знаете. Така. Само по 3 честа ли, мафака? Как ми лагва. Добре, само можем да направим едно. Не така, пипи. Нали всичко ми е тук. Ще направим пипито. Така. Само ще се приготвим сега. Спитка. Хелтка. Имам 2 спитки, омага. Да, така. Така и така. Добре. Само да set home. Res tp pvp.
Тук няма никой, мадафака. Всички рестъпа пипи. Дано се събрат хората, пичуе. Ей, това там ми е много странно, какво е. Айде, бе, то с Москин. Кома имитираш, бе, гей? Гей ли си или си животно? Не знам, вижте ми скинчето. Някакво много файско скинча. Скоро очаквайте много нови промени в чата. Някой звъни, чакай малко. Кой ти звъни на тебе, майка ти и мишка? Майка ти и мишка. Добре, пичове, може да се чува някакъв гален звук, затова ще спра клипа. Ако ви хареса този клип, може да дадете един лайк, да се абонирате. И така, до скоро. Очаквайте втори клип в Legendary PvP и чао!